Здравейте! Днес ще ви покажа един доста добър фокус карти. Чаната сте с карти. Както виждате, отзад е напълно обикновено. Отпред също. Но все пак, ако не вярвате, го размесвам. Така ще разпределим картите на 3 колонки. Ще размесваме всяка една колонка по-отделно. И така. Би ли си избрала една колонка? Лявата. Тази? Да. Изтегли една карта. Покажи на камерата. Избери една от колонките, където ще я сложиш. Тази? Да. Добре. Сега, първо ще трябва да размесваме цветето. Така, сега ще отборим този път две колонки. Така ще ги размесваме. И така. Първата карта ще е точно вашата. Това ли е вашата карта? Да. Това е. Надявам се да ви е харесал фокус. Чао!